Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако искате още реакции, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Искам да благодаря на партньорите ми от Winbet за това, че ми предоставят моят промокод HEX в техният сайт, използвайки който вие получавате първоначален бонус до 100%, достигаш до 200 лева или евро. При вторичен депозит, бонус до 50% и при трети отново до 100. Бонусите важат само ако акаунтът ви е нов или не сте правили депозит до този момент. Вие не играете казино, ако сте под 18, а линк към техният сайт ще я откриете долу в описанието. И това нещо цялото го казах без нито една грешка, не мога да повярвам. За първи път ми се случва. А сега да видим на какви глупости ще попаднем днес. Когато искаш да я впечатлиш. Остава тук, качва се в някакъв мерцедес. Уу, обърна се. Извинявай, брат, аз съм седна в някакъв непознат. Добре се направи на тарикат. Оф, онзи учител по физическо. Ихи, какъв проблем. Здраве, ученици. Здраве, желаем. Момчетата, 600 метра норматив отивайте. Айде. Момичета, вие искам възможно най-хубавите клекове, които можете да правите. Ето така. Ах, ти мръсник такъв! Вики, много добре се справяш. Браво! Господине. Точно така се прави, да. Ела после в моя кабинет, окей? Не, не, не се правят така, лицеви! Вие не можете ли, господине? Уговаряш ли ми, бе, мухлё? 6 обиколки. Айде, сега ще му щупи главата! Какво става, моето момче? Абе, тук имаме една оферта за зелено училище. Ще я раздадеш ли на класа и до края на седмицата капаро. Да. Калина ще идва на това зелено училище, аз знам, че я харесваш. Да не си мислиш, че не те виждам как я гледаш. Ха-ха-ха, аз съм я виждал, моето момче. Завиждаш ли, а? Кринч! Ключовете за женската съблекална. Изрод! Ужас, ужас. Какви ли не истории са ми разказвали за тия учители по физическо? Това аз, ако съм момиче, направо няма влизам в техните часове. Най-добрият му приятел идва като булка. Как ще завърши това? Я да видим. Давай, да. Am I supposed to turn around yet? Оу! О, не! Аз би го направил това нещо. Ама като знам колко са откачени моите приятели, по-скоро те на мен ще ми го направят. Зависи кой първи се ожени. Какво става, бе? Чисто прасенце! Отключил е ново умение, благодарение на своето тегло. Трябва да го покажа на Хера. И да й кажа, че ако продължава да яде, ще стане и така. Ако сте мъже и сте под 1,80... Тук ме засегна. Да чуем какво ще каже. Да знаете, че за вас е много по-вероятно през живота ви да попадете в женската категория само приятел. Аха! Какво ще кажеш в наша защита, брато? Ако сте жена, имате еднакви джуки, брадичка, цици, скули, хареса ми на къде биеш. Не знам как се нарича. Ползвате едни и същи филтри и наживо не можем да ви познаем. По всяка вероятност ще попаднете в категория еднаквите. О, да! Точно така. Браво, браво. Оу. Когато изобщо не си пиян. А, така. Мале, тоя пич май ще събори ходилника. И на сутринта сигурно ще се чуди какво е ставало. Тя ми вика, харесват ли ти? Оле, плаша се като ти гледам маникюра. С тия дълги ноти да не ми надраскаш кура. Тялото ти има шоколадова глазура. Хайде надупи ми се и дай да ти го туря. Моля! Какво е това, бе? Е, не! За първи път го чувам. Сексът след 45 години е трудно нещо.
Защо? Той тръгва да ви пипа бедрата и вие казвате: не, имам целулит. А той тръгва Кадно? Да ви пипа тук: не, корем. А вие тръгвате през врата така да го хванете и той казва: не, оплешвявам там, не дей. Ими толкова може да си пипате вече. След 45 години може да си пипате само косата и ноктите. Това са позволените ако територии. Ако мъжът има коса. Затова секса след 45 години изглежда така. Вие му режете ноктите. Той ви сплита две плитки и заспивате заедно. Щастливи. Абе, все ще си измисли нещо. А, не, изобщо не е вярно. Да не казвам, че съм минала 45 години отдавна. Повечето хора обаче в чата не са съгласни, така че, значи, става работата. Какво се е случило тук? Алелей! Добре, вече разбирам. Не са добре хората. Каква е тази нинджа? What? Бъди, това някои хора дори не могат да го направят. Аре бе брат, колко време ще чакаме? И този е чакал доста. Магазина да взема е това. Това да капнем да пием, май да ти бе. Ели тук къде е? Бая голяма бутилка. Добре. О, Петя. Еми брат, знаеш, това време от месеца. Ай. Тя, ето също. Мърдай. Чакай, задръжа да заключа Петя в туалетната. Ей, сега ще стане двубой. Петя. Синхронизация на цикъл. Бягайте! Бягайте! Брат, що не ми каза? Много добре знаеш, че като събрат две момичета в цикъл и се отваря портала. И те знаме, брат. Палако, върни пачета! Миличо. И Весо... В другата стая има още две жени! Това е прекалено добро! Аре брат, колко време ще... Защо никой не ми обясни? След като се взема книжката, трябва да имам и кола. Еми... Сега аз тази книжка, какво да я правя? За украса! Айде на рейса! Кото слак се си да изчакам. И написали ли са ви пакет в гаража? Да, да! Успех! Ти добре, че не си влязал! Бодигард ли си, мутя ли си, аз да ти има кожата на теб. Ето с откъде дойде, бе, как... Майка на годината. Да. Мерси. Какво това? Чакай. Туалетна хартия от новото шкафче. Бъй, това мамо. Какво? С какво? Аааа! Мишката ми е царна! Бъй, засако. Милото детенце! Ще остане травмирано! Е, без да искам! Е, без да искам! Ела, ела да видиш, ела да ти покажа нещо. Шоколаде! Това момиче ще намрази шоколада! Оближи го да видиш! Аха! Ама... Тя наистина го близда. Аз не бих посмял. Сега хеми е сладко, хеми е тъжно едновременно. Бабче, ще може ли някой лев, защото ще излизам? Разбира може се. Би, баба, може за моята внучка всичко ще вземем, ще дадем е. Само така те искам. Само баба ти да ги измуша. Да ги измуша? Абе, бабо ти къде си ги скрила? Как къде? На най-скришното място за целия пастане. Някой буркан. А, под леглото. Подюшека ли, бе? Какво добро място. Никога нямаше след... Я ще започва сега да си има сама. Ми, 20 на лева. 200. Оп, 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 оп. Айде! Хе-хе, щедра баба. Даже в евро. Бабче, ще може ли някой лев, защото ще излизам? Тука ще стане... Опа, фау! Горох размечоса. Пича се удави направо. Не. Няма представа. Когато ги разбрат ти. Но аз давам всичко най-добро от детството. Не спрям да скача. Не спрям да ме градиш. Аз не знам какво... Саше го тупна, стигана и приключва. Само едно нещо да ми позволиш. Само едно. Да го тупна. Да, стигана. Ма нека чуша го. Ще го умъртви направо. Само да, мамо.
Чувате ли за бабата, дето объркала магазин и влезла в секшоп? И? И се оглежда така бабата, сега не знае къде е жената, е объркала се. И каза, ей, съсипаха е тази държава, бе. Мажа нема, само резервни части. Чувате ли за бабата, дето объркала? Много добро. Аз викам на тъпата ми сестра, нямаме пари, нямаме пари. Тя ми вика Ефбет. Къв Ефбет, бе? Аз там са парите. На тъпата ми сестра, нямаме пари. Заминали са в казиното. Когато приятелят ти се направи на умрял, защото не си му казал, път и днес ще го обичаш. Ама разбира се. О, не те ли бърка, че умрял, бе? Кажи ми. Какво? Ау. Не те ли бърка, че бях умрял? Не, бе, стигам, ай, той хапе, сестра ме имитира. Виктория, какво правиш? Нищо, излезме от стаята, ако обичаш. Искам Банка. Да излезам с тебе. Ти му върлиш, бе! Беги от тук. Виктория. Аз не мога да повярвам, разбираш и Виктория. Ногтите са важни. Айде, чешай ме. Разкари се. И човек, аз толкова добре му... Аре, моля те. Ти не виждаш, че пускам гласа, усъвче. Не виждаш ли? Не мога да говоря с тебе. Ама, аре, чеше ме малко. Тази става ми бати на халката, бати све кървата, заклеем се. О, Виктория. Здравей отново. Ама, моля те. Не може. Ама. Излизай. Вънка веднага. А така. Саднато дете. Вратата затвори. Сама си брат ми е така. Няма. С тая врата. Погледни ме. Разкари се. Уу. Мамо, Алекса ме снима. Добре, че нямам такива проблеми. Единствено това с вратата. Скъпи, искаш ли чипс? Женската лойка. Не, сърдиш ли се? Не се сърди, защо? Искаш да се разделим, нали? Скъпа, не съм казвал такова нещо. Край, разбирам. Вече не ме обичаш. Когато си търси оправдание. Аз не искам, искам да има повече чипс за тебе, за заради това. О, колко си сладичък. Кой е това? Човека не е добре! Оу! Как да се държиш с... Как обажданията? Трябва да го пробвам определено! Вай, вай, вай! Само ми звънете! Така се пее! Аха! Ясно! Не знам при вашето BMW дали има такава екстра. Ама на моето, като отворя това капаче и вътре винаги намирам скрит ключ за надежна кола. Еми, аз съм с надежна кола явно. Не знам при вашето BMW дали... Нямам такива ключове в подлакът никъм. Влиза в нас жена ми. Шампион на тъпия въпрос. Разбира се. Неколкократен шампион. Почваме от вратата, веднага. Къде беше? Викам за яйца. До магазина ли? Не, до банята. Под мивката има клекшоп до умивалника, не си ли го виждал? Та обаче не спира жена. Продължава. Оглежда през прозореца и вика, я, навън вали. Викам, верно ли бе? Аз виж, че вътре вали бе. В този момент обаче видях, че съм прав. Тавана протека. Ау! Жена ми пак, май се е спукала някоя траба. Викам, добре, че ми каза. Аз си мислех, че тавана плаче. Може и това да е. Ако я послуша още малко... Божата, къде е Мартин? Сигурно се успал. Мартин с нощи. Ама разбира се. Той се раздава много жестоко. А тази жена, защо се справя толкова добре? Аре, това е мъж, опа! Джингъл белс на Балканите. Все още не е достатъчно балканско. А! Това е нещо друго! Майко мила! Да го бяха записали поне наистина! Пов, когато за 10-ти път те търси непознат номер докато спиш. Ох и на мен така ми звънят някакви рандоми. Кой търза ти, ма? Разбира се. Коя е тази Жени Марчева, ма? От предаването Новите известни. Търсе Мариана Георгиева. О, цял ден ме търси ти за полиграфите с мене, ма! Я сама каква е тази телевизия, ма? Каква е телевизия, ма търсиш, ма? Извинете, може ли да се изслушваме? А каква не. Да се изслушваме, ма? Ви цял ден звъните, ма! Търсе Мариана Георгиева. А
Мариана Георгиева. Я кажи сега какво искаш ти. Желаете ли да участвате в нашата рубрика? Не. Каква е тази рубрика? Каква е тази рубрика? Искам да знам каква е тази рубрика! Жената откачи. Може ли по-спокойно? Тя мисля, че е спокойна. Ама вие ми намирахте някъде телефона и ми се подигравате, мо! Каква е телевизия ще ме търси мене, мо? Хората, луди хора от телевизията ми взимат, мо! Нова телевизия. Каква е тази нова телевизия, мо? И така приключи. Добро влизане в роля, иначе. Много е студено, нали? Студено много. Хубаво е. И аз съм от себе си. Ами всичко си е добре. Ама е студено. Студено. Не е толкова студено, сложете си още една дреха. Много е студено, разбира нали? Се. Студено много. Точните думи за една бабка. Аз ти предлагам да си им влезе мъжката без вазелин. Дирекшен, точно така. Айде. Това ще бъде болезнено. Май замина техниката. Той е готов направо. Приставаме, прощавам. Часове преди студентския празник. Въй, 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 въй. Пича като Спайдърмен. За първи път му е. Абе, не му личи. Представи си, че съм друго момиче. Ти не съм аз. Да, и? Защо? Така, представяш ли се? Добре, така, и сега искам да покажеш друга? Как би ти реагирал, ако друго момиче тръгва не да те целува. Добре. Други въпроси? А чакай, още е друга. Ама още е друга. Вече сега. Ма па ще еш да е докъм ти радвал до сега. Стискам вече. Чао. Спаски, честит Никол ден, ма! А? Благодаря, Иване, обаче аз днеска нямам празник. Как да нямаш, ма? Виж такъв дулнопробен шаран си, ма! Хе-хе! Рибай, ма! Спаски, честит Никол ден, ма! Оф, осъзнаваш, че отиваш в грешната посока и се правиш на ударен. А, не! Аз директно си се завъртам! Изобщо не се правя на ударен! Що не каза така, бе? Да, да, разбира се. Много пъти съм се чудил околните около мен какво си мислили. Вървя си и опа, по едно време рязко обръщам. Приятелка тук една година след като сте заедно. Помила да го видиш! Това беше най-доброто шоколадово изкушение, което някога съм преживявал. Физиономията, в която го хвах. Е, не. Честно да ти кажа, не си представям дори 10 годишна връзка да имам това да го направя с приятелката си. Въпросът днес е, може ли една жена да забременее едновременно от различни мъже? О, това е много със! И отговорът е да, възможно е. Въпреки, че това съм го виждал само по съд... Току-що се отключи нов страх. А, не! Не! Ви на кръстопът. Начинът по който това може да стане е, ако жената има полов контакт в кратък интервал от време, 1-2 дни с различни мъже. Да, ясно. И ако е в хиперовулация, т.е. е отделила повече от една яйцеклетка, този менструален цикъл, който се случва изключително рядко и обикновено има генетична предиспозиция. Абе, тогава, то рядко, рядко, тези, ама... обикновено две яйцеклетки бива оплодена с сперматозоид от евентуално различен баща. По този начин тя може да забременее с разнояшни близнаци, които обаче да бъдат от различни бащи. А, така, много яко! Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така и искате още епизоди на TikTok реакции, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!